Ти ли си рожденника, бе? Слушал ли си, бе? Да. Така. Който слушал, ще яде пици днеска. Ама ти без тези два зъба къде ще ядеш пица, бе? Кой ти ги пръцна? Кой ти ги пръцна тия? Мама или тати? Я, елата са всички тук деца на наредени на стол. Айде, сядайте всички на стол. Всички на стол. Аз съм тук. Всички на стол. Я, мамо, ти диш. Ти всичко. Сядай тук, момче. Всички на място. Внимателно. Сядай долу. Я да ви питам. Тихо. Когато Батман говори и добрите деца мълчат. Тихо. Слушаш ли ти? Слушаш ли? Я виж ти мускули имам, а? Ама знаеш ли как ги постигам тия неща? Поставям правици в упори, така, можеш ли? Кой може да направи лице в упора? Може. Батман не се бие. Батман не се бие. Батман прави само добрини. И учи. Учи. Когато не прави добрини, учи вкъщи. Как да не съм Батман? Какво искаш да направиш? Няма да скачаш от тук, моли се. Какво? Батман знае карате! Аз снимам. Ама ще го щупа! Иначе ще излета! Дръпнете се оттам, ще излитам! Не дей! Аз съм си забравил по парашута! Да, знаете, че съм забравил нещо се тръгне. Как да не съм? Заправиш си парашута. Ама аз мога и без парашут, просто ще литам, а някак да се призима. Ами айде. Да, ама ако не се призима, какво ще правим? Трябва да лета цял ден. Батман в детството се присмява сам без парашут. Ама да, без парашут. Добре, от утре съм без парашут, пенсионирам парашута. Айде! Ти, Ама той Батман само може да лети така. кой ходи на училище и кой в детска градина? Сега. Излизай на училище! Браво! А написахте ли си домашните? Кой знае песничка, сега ми изпее? Що ми искате да лета, искам да ми изпеете една песничка, ще полета. И я ми изпее една песничка. Всички! Айде! Всички заедно! Коя? Помним да ви кажа аз зеленчуци. Айде, за зеленчуците! Зеленчуци! Коя? Кажи коя? Ами тогава трябва всички да си знаят Айде, плувайте се всички! Да бъдат като един. Пипни муско! Пипни! Гати по... Моля, правиш ли си ви опори? Я направи Виктория да ги си опори. Ей, Ти си да си спускаш. Направи лице опори. Виж, те направиха, виж. Виж, всички направиха лице. Малко от мене пък може. Браво, ставай. Мускулите са ти като кебабчета. Кое? Мускулите са ти като Кебабчета, ама от свинско и тънешко месо. Нека твоите пилешки мускули. колко мекичък като една мускула. Еми, мекичо, кебабма има жена и тя трябва да спи на мекичко. Да ти много пупкави. Пупкави са, ама я виж ли по... Дип, силно. Айде, удари я в корема, удари я. Айде. Батман като ви хване? Като ви хване, Батман, какво ще правите, а? Ето, сега, само да ви кажа нещо. Всички трябва да са послушни. Послушни, за да станете силни като Батман. Браво на тебе, много си послушни. И ти, значи никога беззащитни не се бият. Повече от един никога. Само срещу война. Повече от един. Войната е само... Какво значи повече от един? Тихо! Ти можеш ли да се, така като си прави, да се прескочиш и да
И Еми тогава отиди тук и скочи там. ако ми изпееш песничка, що само аз да правя неща? Ти? Защото си Батман. Ама и ти трябва да дадеш нещо, за да получиш нещо. Ама ти не си истинска За да получиш шестица, за да получиш шестица, трябва ли да си кажеш нещо? Чакай малко, искам да ти кажа нещо. Кажи ми нещо. Забрави. Еми забрави, защото нямаш паметта на